телевизия, в момента предаваме на живо от Бакарел. Предаваме на живо. Това да кажа са! Ти си гей! Здравей! Представи се! Аз съм Михаил Костов, цел Бакарел. Не е много официален геймър. Това е. Чек, моля те се че не съм Джо. Това е интервю. На цял екран ли си фанове? Обърни микрофончето. Обърни микрофончето, нова телевизия да се вижда насам. Представи се. Михаил Костов, цел Бакарел. Не ми говори така. Билет Цветков тука! Какви са твоите силни и слаби страни? Ами, силните ми страни, че имам силна воля, че отстоявам правата си. Така като си клатиш главата, аз си грам Той наместя колата! Силните ми страни са такива силен характер. Какви са твоите силни и слаби страни? Че имам силна воля. Моля ви се, бе! Какви са твоите силни и слаби страни? Забри си лицето с него. Готов съм. Какво смяташ да правиш с образованието си след 7 клас? Къде имам образование? Това толкова не сте починали. И здравейте всички от Нова телевизия. Това ще кажа. Здравейте всички от Нова телевизия. В момента предавам. По-силно говори! 1% батерия. Иве! Дай си телефона.